За изминалите 40 години общини, градски асоциации и спортни стадиони, увеселителни паркове, болници и университети по целия свят са открили нов, по-ценово ефективен и ефикасен начин за почистване. Метачната машина Green Machine от Applied Sweepers. Защо метачната машина Green Machine е толкова успешна? Високоефективната и икономична машина притежава тих, нискоемисионен дизелов двигател за събиране на отпадъците, за наслагването им и дезинфекцията на района. Включително метални кутийки от безалкохолни напитки, разсипана храна и фасове. Всички те са сигурно и компактно събрани чрез мощен вентилатор. И след това прехвърлени във формата на песачинки в обикновени турбички за отпадъци. Дори и начупените стъкла са безопасно направени на прах. С доживотната гаранция на мощния вентилатор вие получавате ефекта на компактен вид на отпадъците, без допълнително заплащане. Машините са конструирани да работят сред хората, решавайки проблемите с отпадъците още в самото им начало. Както казва един от нашите клиенти, ако не ни видят, че чистим, те си мислят, че не го правим. С метачната машина Green Machine си струва да те видят да почистваш през целия ден. Само за $15 на ден метачната машина Green Machine значително ще намали вашите разходи за труд. С една машина, покриваща същия участък, както 3 ръчно почистващи работници, машината бързо се изплаща. Резултатът от почистването с метачната машина Green Machine е видим за обикновените хора на улицата. Всъщност машината докато мете и почиства и дезинфекцира. Водни пръскалки при предните четки разпръскват дезинфектант директно върху проблемните участъци. В същото време мощните хидравлични машини почистват добре и оставят зоната стерилна без остатъци. За съжаление, много почистващи машини пропускат факта, че отпадъците обичат да се скриват на трудно достъпни места. Предната част на нашите машини е конструирана, имайки това предвид. Дори и ъгли могат да бъдат почистени без нужда от прекъсване на работата. Революционната гофрирана тръба спомага с още 2,5 метра допълнително разстояние за досек за по-бързо и лесно почистване на иначе недостъпни места. Отпадъци сред съндъчета с цветя лесно могат да бъдат събрани. Гофрираната тръба достига и между паркирани коли, места, които обикновено биха били пропуснати. Същото е положението с фасове и отпадъци между улични решетки. Местата под пейките в парковете също са добре почистени. Една много популярна опция на метачните машини Green Machine е мобилната система за рециклиране. Това семпло съоръжение позволява да се възползвате и от ползите на разделното събиране на отпадъци във вашите ежедневни почистващи операции. Дали почиствате по 1 час на ден или по цял работен ден, имате метачната машина Green Machine, която да е точно за вашите нужди и бюджет. За около $15 на ден може да използвате стандартния модел с пешеходно управление. 424 е най-високата класа високоскоростна метачна машина. За да научите повече за метачната машина Green Machine и моделът й най-подходящ за вашите нужди, просто разгледайте опциите в главното меню.